Before you came round, my heart would never be much faster. Before you came round, I was ready to start. Здравейте, драги колеги и приятели! За тези вас, които не ме познавате, аз съм Колко от моите рибари. И в днешния клип теглиме победителите от Томбола за 2000 абонати в нашия канал. Сега, целта ни е да копираме линка от видеото в програма в Google, която зарежда абсолютно всички коментари от видеото. Първо ще изтеглиме трите победители за клатушките на Сакура, а след това големия победител, който ще спечели Сакура Цубаре. Сега, да започваме с влизането в самото приложение. Ето тук влизаме сега в видеото, копираме самият линк и се връщаме обратно в Google. Поставяме линка и сега ще заредим коментарите. Общо 150 различни коментара, 150 човека са взели участие в томболата, като изтегнем първия печелив за клатушката. Той е Иван Тинкин. Готино видео Колко и клатушките са много готини. Поздравление, Иване! Тук ще спечели една от нашите три клатушки в томболата. Аз ще се опитам да се свържа с теб през Facebook. Ако не успея, моля те ти да ми пишеш, за да може да се договорим къде мога да ти предам клатушката или по коя корейска фирма да ти я пусна. Продължаваме с изтеглянето за следващата клатушка. Сега натискаме Pick Another Winner, за да изтеглим втория печеливш за клатушките. И той е Васил Ташков. А за Смит няма какво да говорим, най-доброто на пазара във всичките му разновидности. Поздравление на Васил Ташков, аз ще се опитам отново да свържа с него по Facebook. Ако не успея или той успее да ме изпревари, моля те ми пиши, за да се разберем как да ти предам клатушката или по коя куриерска фирма да бъде изпратена. Продължаваме към третия победител от клатушките. Пак натискаме бутонът Pick Another Winner, като зареждат отново имената, за да видим кой е победителя. Борислав Георгиев. Той е написал: участвам, успех на всички. Боби, ще ти пише или във Facebook, или ще се разберем някъде да ти предам клатушката. Поздравления на теб и на другите победители от тази томбола, но сега нека да изтеглим голямата награда. Въдицата Сакура Цубаре. Всичко е готово, приятели. Сега само с цъкването на един бутон ще успее да зарадвам един от вас с уникалната изработка на Сакура, именно в техният нов модел за 2020 година, въдицата Цубаре. Нека да започваме с изтеглянето на големия победител. Сега имената се разбъркват и победителят е Петър Илиев. Браво на Петър Илиев, поздравления, приятелю. Сега ще прочета твой коментар и след това ще поясня как можеш да си получиш въдицата. Той е написал: уникална въдица и изработка, ще съм много щастлив, ако я спечеля. Успех на канала. Много ти благодаря, Петре, да ти е честита въдицата, надявам се да имаш много слука с нея. Като сега ще се опитам да се свържа с теб през Facebook, но ако не успея, моля те ти да се свържеш с мене. Разбира се, на всеки един от участниците ще проверя дали са изпълнени условията. Ако са изпълнили условията за участване в томболата, няма да има абсолютно никакъв проблем и да си вземат подаръците. Свързвам се с всички победители от томболата и ще се опитам по най-добрия възможен начин подаръците да достигнат до вас. Благодаря ви още веднъж за гледането. Оставете по един лайк, абонирайте се, ако сте нови в канала. Както виждате, в този канал има много интересен контент, като странни рибови, рибови, в които разбиваме рибата, томболи, разяснения по нашите тъкъми и примамки. Затова абонирайте се и нека да развием канала към 2000 абонати, колкото се може по-бързо. И след това да прекрачим границата на по-големите рибовни канали. Още веднъж ви благодаря за гледането и до скоро!